Здравейте, светли същности! Радвам се отново да сме заедно. Продължавам с отговарянето на вашите въпроси, като следващия въпрос е на Мила, която пита: повтарянето на мантри вид контрол ли? В това число ще включа и молитви, и намерения, фокусиране върху определени желания, за да разширя въпроса, защото отговорът е един и същ за всичко. Когато ние фокусираме вниманието и енергията си върху нещо, което да захраним с енергия, независимо дали ще е с намерение, с молитва, с мантра, с визуализация, с медитация, ние буквално все едно изграждаме енергийно поле, което е като матрица на бъдещо творение. Дали това ще е за по-здраво и хармонично тяло, за по-изобилно ежедневие и съществуване, за по-щастлив живот, за привличане на партньор в живота, на подходяща работа, на повече мир и спокойствие. Няма значение на къде насочваме енергията с всички тези способи. Ние буквално използваме мъжката си енергия да отпечатаме матрицата на бъдещо проявление, което колкото по-силна е тази матрица, толкова и по-силен ще е магнетизма, чрез който ще привлече събитийността, с която тя да се прояви в живота ни. Но тук е вече уловката дали е контрол или не, защото отговорът е и да, и не. Ако ние насочваме вниманието си към желанието по-скоро към целта ни с много силно желание това да се случи, тогава ние осъществяваме натиск на живота, особено когато реалността ни отговаря на желанието ни и се борим с нея, ние буквално оказваме контрол над живота, защото имаме предпочитания живота какъв да бъде. Не желаем негатива, желаем позитива. Не желаем сегашното статукво, желаем новото творение, което сме посяли и в което искаме да живеем. И всъщност това е вид контрол. Но ако ние изградим матрицата на нашето желание, на новото творение, на това, което сме получили като вътрешно вдъхновение да сътворим и да преживеем, и в същото време го подхраниме с вярата и вътрешното усещане, чувство, емоция, че живота ще се погрижи това творение да се прояви в живота ни в точното време и точното място по възможно най-добрия начин. И когато външният свят противоречи на нашето желание, ние не се борим с него, а знаем, че това е част от пътя, че има нещо, което да изучим, нещо, което да опознаем, нещо, което да разберем защо настоящото все още е закотвено, на какво иска да ни научи, защо присъства още в живота ни, и не се борим с него, а го използваме да го изучим, за да можем, стъпвайки на него като основа, да надградим живота си. Дали ще е с по-добро здраве, по-изобилно съществуване, по-любящо и щастливо съществуване. Няма значение в каква сфера от живота насочваме вниманието и енергията си. Ние винаги стъпваме на вече сътвореното, за да го надградим, а не срутваме вече сътвореното, за да изградим нещо ново. Защото ние надграждаме живота си. И това, което съществува в момента, е трамплина, основата, която ни е вдъхновила да сътворим нещо ново. Но това ново трябва да израсте от него, да се надгради, да го обогати. И ако ние се борим с него, ако ние искаме да го променим и не го желаем, защото в себе си сме пожелали нещо друго, всъщност ние противоречим на това, което ние вътрешно искаме. И ако се бориме с едното, ние всъщност блокираме и другото. Ако се бориме с вече проявеното, ние блокираме новото, което копнеем да навлезе в живота ни и да сътворим. И по този начин, както можем да удължим много времетрайното то да навлезе в живота ни, така и можем много дълго време да го саботираме до степен, в която
да си мислим, че не сме творци и не можем да сътворим това, което пожелаем. Тогава до такава степен можем да се фокусираме в отрицанието на това да не искаме сегашното и да се фокусираме в другото, че ние чрез контрол да привлечем по магнитен път желанието си. Но това, което ще привлечем, няма да е сътворено. То ще е видоизменена реалност на вече съществуващото и ще е постигнато с контрол и ще съществува до момента, в който вие го поддържате чрез контролът си. Примерно, ако това е здраво тяло, ако дълго време се борите с болестта, отричате я и в същото време се фокусирате в това да изградите здраво и хармонично тяло, докато влагате енергията си в това да имате здраво и хармонично тяло, то ще бъде такова. Може да го постигнете. Но момента, в който спрете да насочвате вниманието и енергията си в тази посока и да работите за това здравето ви да бъде хармонично, пълноценно и карайки ви да се чувствате живи и пълноценни в този живот, момента, в който спрете да го правите, и стария модел ще заработи отново и тялото ви ще се върне в изходна позиция, защото творението ви няма да има корен. Защото вие ще сте видоизменили вече сътвореното. Докато ако вие създадете матрица на ново тяло, което да го подхраните с вярата си, с всички инструменти, като познание, като намерение, като мантра, като молитва, като визуализация, с които да посеете семената на новото творение и да ги отпечатате с силна вяра, че това е част от вашата истинска същност и сте на път да я сътворите и проявите в този свят. И в същото време не отричате, не се борите с старото, защото новото творение ще израсте на база вече съществуващото. Тогава е въпрос на време, в зависимост от това колко се борите, колко вярвате в процеса, творението да се прояви в живота ви. А когато то се прояви в живота ви, то вече ще има солидна основа, ще има корен във вашето енергийно поле, благодарение на което няма да е нужно вие да подхранвате постоянно с енергията си това усещане, че сте здрави, хармонични и жизнени, изпълнени с енергия. Защото това ще е автоматичен модел, който ще работи, бъдейки свързан заземен с земята и ще ви подхранва, ще го подхранва и ще му дава живот. Както сегашните модели, които определят живота ви, не е нужно да се грижите за тях, за да съществуват в живота ви. По същия начин и новите творения ще заработят, но трябва да се научите да го правите по начин, по който не се борите и не контролирате сегашното статукво. За да разберете този творчески процес, трябва да опознаете в дълбочина мъжката и женската енергия и по какъв начин те се проявяват в творческия процес, защото творението се състои благодарение на тях. Танца между мъжката и женската енергия е сътворила абсолютно всичко, което ни заобикаля, и именно това изучаваме в дълбочина в курса Отвъд илюзията. И ако имате интерес, ще поставя линк долу в коментарите да се запознаете, но в основата е разбирането как е сътворен този живот и как можем да проявим всяко едно свое творение, познавайки основата, защото мъжката и женската енергия имат своята роля в творческия процес, но във времената, в които живеем, тези две полярности до такава степен са се отдалечили една от друга, че всяка е иззела функциите на другата и е тръгнала по самосиндикален път, мислейки си, че може да контролира и управлява живота самосиндикално. Но си има висока цена и тази цена хората я плащат ежедневно, без да си дават сметка защо им се случват всички тези ограничения, болка, дискомфорт и нещастия,
но за всяко нещо си има причина и колкото по-умели ставате в това да разбирате живота, да поглеждате по-високо на него и да разбирате смисъла на всичко съществуващо, толкова по-умели творци ще ставате. Но творци, не които контролират и манипулират вече сътвореното, а творци, които могат да използват вече сътвореното и проявеното, да го надградят и обогатят, като вложат новото знание и енергия, които носят, за да помогнат на вече сътворените техни творения, наши творения, да израстат и да се обогатят по същия начин, както и ние сме израснали. Защото докато ние се отричаме от част от нашите творения за сметка на други, които искаме да сътворим, ние винаги ще преживяваме събития в живота ни, които водят до вътрешно страдание. Защото се борим със себе си, със собствените си творения, със собствените ни деца, които са изградени от нашата енергия. Докато когато се научим да живеем с вече сътвореното и бъдем осъзнати творци, които признават творенията си и се научим да общуваме с тях, да се свързваме с тях и да ги обогатяваме с познанието, с светлината и любовта, с цялата енергия, която вече сме придобили като опитност, това ще ни помогне да израстем заедно с нашите творения и живота да се промени не защото ние го насилваме, а защото нашата собствена енергия, с която го обгръщаме, ще му помогне да израсте и да прояви най-доброто от себе си. По същия начин, както когато едно растение расте на тъмно, не може да прояви потенциалът си, както когато същото това растение бъде поставено в условия, където има повече светлина, повече вода, повече грижи, по-хранителна почва, от която да черпи нужното, за да израсте. Същото е с нашите творения. Това, което не харесвате, има много по-голям потенциал от това, което е вече проявено. Просто вие трябва да му помогнете този потенциал да се прояви. Ще оставя линк долу в коментарите, за който желая да се включи. Сега ви пожелавам хубав и успешен ден и не забравяйте, че най-хубавото тепърва предстои. А ако и вие имате въпроси, пишете ги долу в коментарите и с радост ще ви отговоря. До нови срещи!